Окей, наближаваме до Таймс Скуер и както виждате, като погледнете наляво надясно в момента, не е кой знае нещо специално тук, една мъничка улица. Това е една машинка тук за плащане на паркинг. Както и да е. Има много такива глупави магазини в Нью Йорк, които продават всеки бокуци на всеки ъгъл. Сега, ако съм прав, ние трябва да сме точно на Таймс Скуер. Да, Бродвей 7 Avenue. Така, тъй като вали днеска, няма толкова много хора в момента, но ето, в момента сме на пъпа на Нью Йорк. Това е Таймс Скуер. Виждате големите видео адвертайзмент наляво надясно. За тях е Морган Стенли, един стар клиент, който беше наш. Други сгради, това е на W Hotel. Обикновено тези столове всичките се напълват с хора и става доста интересно. Нека да се поразходиме. В тези малки магазинчета може да видите всичко от камери, които продават и разни такива бокуци, часовници, шапки, чадъри. Аз взех един чадър точно преди малко за $5, обаче се оказа, че е голяма грешка. Поне малко ми помага, обаче не толкова много. Всеки иска да вземе снимка тук. Хора колкото искате. Наляво и надясно фактически има много Бродвей шоус. Театри, където има мюзикълс и такива, нали, музикални. И хората, като идват в Нью Йорк, едно от нещата, които правят, е да отидат на театър, на музикален театър. Какво друго да ви покажа тук? Има магазини отляво и отдясно, както виждате. Във всеки ъгъл, в който могат, те са сложили също някакъв видео адвертайзмент. През лятото, както виждате също, тук са заградили част от пътя. Не знам дали е само през лятото, да ви кажа, но мисля, че може би това да е завинаги направено, не знам. На времето не беше така. И сега може през деня хората идват тук и сядат и си почиват и отдъхват и гледат малко наляво надясно какво става. През нас студията на ABC и тези много популярни famous LCD-та, които са закривени. Това не е, нали, един плосък LCD. Може да погледнем вътре и да видите, че има правят TV шоу, нали, фактически отзад. Аз бях вчера в цял ден в тази сграда отзад, на 20 и на 19 етаж. Това е Thomson Reuters, едни наши клиенти. Живот и здраве, някой ден не мога да ви кажа за какво си говорихме. Интересни неща бяха. Отзад е голямата сграда и един от най-големите LCD в света. То не е LCD, извинявам се, то е... не знам. Не, то е нещо друго, не е LCD, но то е един видеоекран, който е на NASDAQ. Цялата сграда фактически е облепена в този голям екран и има прозорчета обаче. Много е год, много е шик. Ето горе има студио също и големите екрани, които тук не спират по цял ден да показват нали, реклами. И това е живота в Нью Йорк. Това е, видите всички коли, тук някой път като погледнеш ще виждаш само жълти таксита. Охо! Сега пред нас даже има едно друго интересно нещо. Това са на US Armed Forces, значи на военните войски на Америка, Recruitment Center. Ако искате да станете войник в американската армия,
Влизате там и може да вземете апликация или те ще ви кажат какво е що. Отзад е на Нью Йорк Police Department имат офис. Тук има много ченгета, така че е интересно. Ето пак от малко по-близко на NASDAQ големия екран. Какво друго да видите? Това е на Ernst & Young сградата отзад, на Thomson Reuters. Hard Rock Cafe е точно до нас. То е доста известно. Ето едно ченге до нас. Сега аз държа в лявата си ръка един чадър и по този начин, когато държа чадъра, в същата ръка съм си сложил малкия рекордер, който е много мъничък и хората не могат да го видят много, така че не се усещат, че са на камера и не се притесняват. Айде да се разходим още малко и аз просто ще си мълча и вие ще видите как е една разходка в Манхатън. Ще мина надясно към има театри и глупости в една секунда. Ето Walgreens има тук. Готини гаджета се разхождат. Ето това е вчера, където бяхме. Сигурно трябва да ходя там малко по-късно пак. Но имам 1-2 часа малко да се разхода. Ще ходя до един много интересен магазин, казва се B&H фото и видео, който е един от най-големите магазини в света, който аз знам за фото и видео продукти. Много интересен. Не бих ви препоръчал тук да се опитвате да минавате на червено, ако искате да останете живи все пак. Ето това са големите таргетс на адвертайзмент на Target. Още ченгета. Тези хора, които виждате с червените якета и шапки, продават билети за качване на автобусна екскурзия през деня и те са навсякъде, както в Лондон и както в други места на света. Отзад има няколко от тези театри, като за музикални театри. Ето Мери Попинс, The Musical Disney е там. Голям адвертайзмент на всички места. Чуваме една линейка. Непрекъснато по цял ден може да чувате линейки, пожарни, полицейски коли да минават. Доста шумен град, но този шум е малко и адиктът. Искаше ми се направя това филмче вчера, когато имаше много хора, да видите колко много хора има тук, но какво да се прави. Ето реповете, които продават всичко, не само реп вече. Така, значи вече сме на 9 минути на видеото и ще трябва да прекъснем, защото иначе става доста дълго. Но ето това е, ако искате да отидете на... Ето има Lion King, Little Mermaid. Това са шоута, които са на Disney. Разбира се, има Макдоналдс веднага след това. Или Юро кафе, което между другото е доста добро. Това е за сега от Нью Йорк. Vasco TV.